Да те питам пак, какво правиш? Какво правя? Еми, подготвям се тук си не такова пилети на Funfix, на Фресади. Слагам ги тук в табличката. Има и торф, табла от 200. Торфа е мокър, нали? Мокър, не е сух. Нареждам ги, така. Слагам се, той се вижда така, так. И искам да подготвя физически, психически, морално, душевно град Хармали за новата реколта. Градините почвайте да ги чистите, да скубите, да мъкнете, да фрезувате, да се подготвяте за салатката. Funfix и Фресади. Като е готова, аз ще ви покажа друго клипче. Да видите какво прави или какво прави. Така се пускат семенца да падат, пилетирани. Тук паднаха две. Става много лесно, бързо, удобно, перфектно и така. Благодаря за вниманието.